Искам ти благодаря за тази възможност, Господи, която ти даваш, то може да не може пред Твоите святи да взема Святоре, Господи, към лицето си може, от родовите, Господи, лъжи, Господи, и си заявило в благо си вяра, Боже. Наистина, Господи, наистина живота, пределно Тебе, Боже, не може нищо да направи, Боже. Но ние ти моля, Господи, наистина, Твоята милост, благо си вяра, Боже, да не се надвърнем пред всички живота ни, Боже, свят. Господи, както Исус не е молил, така и не се молим. Господи, казваш, светът ти е, светът ти е на... Халелуя, Боже, влиза. Ти кръвта Исус, Господи, света Боже. Не сме се разпорили за света и света, Господи, се разпорил за нас, Господи. И ти дай, Боже, цялата слава, хвала, Господи, употреби ни, Господи, царува и живи в нас, Господи. Именно, Господи, чрез святия ти да там ходим си. Само чрез святия ти да, Господи, ние сме Твоите деца. Само чрез Твоя свят да, Господи, ние сме породени. Имаме повелен Христов характер от нас. Само чрез святия ти да, Господи, ние сме от тези, които, Господи, са на Твоя път и сме Твоите деца. Боже, благослови сега тези, които сме влязали. Благослови, Господи, тези, които не са влязали, Господи. Ти знаеш, Господи, точната бройка, Господи, на групата. Ти знаеш, Господи, точната бройка, Господи, там, където си и говорим. Боже, благослови, приближи там, където си, а на брат и сестрите да им мира. Боже, любовта, вярата, Господи, така че, Господи, да премогнат в Тебе. Защото всеки е съвършен там. И всяко да добро дело, Господи, идва от Отца на си, на светлините, идва от Бога на боговете, този, който са оставили небето и земята. Боже, даваме ти цялата слава, благослови тази вечер сега, Господи. Словото си, Боже, святи, моля ти така и връзки. Нека Твоето Слово може да живее в това, Боже, и да дава плод. О, Господи, благодаря, Боже, за това, че отново, Господи, ти даваш още един ден, не, Господи, в който да прекарам с Тебе. Не, Господи, в който да търси Божията подкрепа в нашия живот. Знам Това да се върна, Господи. В името на Исус сега се оставим от Твоите ръце да бъдат Твоята вера. Амин. Амин. Спрете ме в моите кавички. Слава на Бога. Искам както съм моля аз. Свети небесен Татко, ето ние сме отново събрани в Твоето име. Господи, ти каза, не само всеки човек, но всяко Божие Слово, и ние ти молим, Господи, ти ни говори, а ние се слушаме, нека ще бъде според Твоята воля, Господи Боже, нека да дадем сърца отворени за Твоето Слово и през този вечер, Господи Боже. Благославяне, подкрепяне, даване сили, Господи Боже, всичко да става за Твоя слава, радостта да бъде за нас. Смиряй се пред Тебе този час, Господи Боже. Амин, Татко. Амин. Амин. Слава да бъде Господа. Искам така днес да наближава Рождество Христово и днес това е темата, в която ще наблегна. Темата е в очакване на Божият Син. Или цял свет чества Рождество Христово, а реално това е едно очакване на Божия Син. Или Божият Син дойде на тази земя. И сега ще прочем малко Слово Божие и после ще им как се случва това, кога стана и коя е причината да даде Божия Син. Това са въпроси, на които трябва да има отговори. Отговорите са в Божието Слово именно. И Бог дава всичко необходимо, което трябва да знаем за това нещо. В Яна 6, Исус каза така: защото слезах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ми е пратил. Значи виждаме, че Исус каза себе си: слязах от небето. Защо? За да върши волята на този, който го е пратил. Говоря, че има един Бог, Бог Отец, Божия Син, който се покори на Бог Отец и слиза на тази земя. И сега, даже в Йоанна 1 глава, тук дава една по-голяма, по-така хубава картина. Каза така: в началото бе Словото, и Словото бе от Бога, и Словото бе Бог. То в началото беше от Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не е стало нищо това, което е станало. Обаче, за какво става връзка за Словото? Не е това Слово, което говорим. Тук става дума нещо друго. А в 14 си каза така: и Словото стана плът, и пребиваваше между нас, и видяхме славата Му като на еднородният от Отца, пълно с благодат и истина. Виждаме, че тук се говори за Господ Исус Христос. И сега, в Словото Божие иска така да гледа в това. Това е едно рождение, което промени света.
Сега, винаги във времето са имали някои личности, които са били на тази земя, велики личности, към Айнщайн и други има така, които са създали нещо на тази земя. И хората ги помнят. Помнят това, което са постигнали, това, което са направили, разбира се. Обаче, има една личност, който дойде от небето, извърши нещо, което е валидно за целия свят. Тук не се дава дума само за една група хора. Неговата жертва беше за всички хора, за цялото човечество, от Адама до последния човек. И сега, едно рождение, което дава надежда на хората в света. Знаете, когато се стоят някакъв си мислят така и си мислят, добре, ето, живота 10 ден, стъпка по стъпка върви по своя естествен път. Ето, има войни сега в Израел и Палестина, Русия, Украина. Други са има други неща. Словото се изпълнява. Словото бърга земетресение, наводнение, глад, мор, трусове, заблуди, лъжеучение. И всичко това слово, което е написано, то се изпълнява. Така че много с бързи крачки наближава времето, когато Господ ще дойде. И въпросът е, като дойде, никъде ще върнем. Това е въпросът. И наистина човек трябва да има надежда, че този, който дойде от небето, той дойде за нас. Ние сме много добри. Именно, защото бяхме грешници. След като се покаем, Бог казал, а нали като го приеха, Бог даде право, се нарекат Божии чеда. А в Йоанна 17, това е един много заден стих, тази дума нашия Господ каза така. А това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исус, ако си изпратил. Това е вечен живот. Това не е нещо, ние някакси много често говорим, обаче едва го осъзнаем, кога че е вечен живот. И се свикна на тази земя, ето виждаш, чеки човек идва и се отива. Всеки от нас е изпращал свои хора да се отидат от тази земя. И не наши изпратителство. Неминуемо това ще стане. Въпросът е, за къде си се подготвил? Къде ще бъдеш? Каква е твоята алтернатива? Каква е твоята цел? Сега много хора искат да имат все повече от тази земя. Това ще правим, да станем богати, още по-богати. Обаче реално. Яков каза, сиромаси светски неща, богати с вяра. Ние сме богати с Христос, не с този свят. В Словото Божие се казва много ясно. Йоанна 16:26. Какво ще ползва, ако спечелиш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за душата си? Какво ще дадеш? Какво можеш да дадеш? И сега, идва въпроса, някой се казва, да, той било преди 2000 години. Днес актуално е живото и Рождество. Искам да кажа, че е актуално. Както преди 2000 години, така и днес Словото е също. Словото достига хората, до сърцата им, покаяват се, спасяват и днес. Има чувство слово. Сега, хората в света, искам да кажа някои неща за Коледа, аз не говорих, да кажа, празнуват Коледа, семейен празник. Не съм против това нещо. Тогава се говори за различни видове ястия, размените с подаръци, пожелания, ритуали, календари. Това са неща, които в този свят хората се разбират за празниците. Обаче, това ли е точно празника? Празника е, че има един, който дойде на тази земя. И ние християните ще сме точно това. Рождението на Божия син. И сега има събития, които се преживели, които са останали в миналото и се забравят. Но има събитие, което продължава да е актуално и днес и това е Рождество Христово. Слава да бъде на Господа. И сега искам да казвам малко върху тези стихови, когато да видим как е станало всичко това и защо дойде още Христос. В Галатяни 4 глава, тук сега така, а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се по закон. Когато се изпълни времето, за какво време става Божска вижте? Сега, иначе, идва Христос, вечният Бог дойде във времето. Това е нещо, къде няма кажа. Вечният влезе във времето. И когато се случва, вижте, около 60 години при Христа, Палестина е била управлена от Рим. И тук специално има едно пророчество в Еремия 23:5. Като се казва така, вижте. Еремия 23:5. Искам стъпка в стъпка да видим и пророчество, всичко това, което и пише в Словото Божие, казва така. Еремия 23:5 казва така. И ето и да дни казва Господ. Когато ще възникна от Давид праведен отрасъл, цар, който ще царува и добрува и ще върши правосъдие и правда на земята. Сега вижте, израелтяните знаеха тези пророчества и в Михей, и това пророчество в Еремия. И те очакваха да дойде, който да ги освободи от това робство. Едва не да станат свободни. Обаче, Исус каза, моето царство не е от този свят.
Той не дойде да ги освободи от робството в този свят, от стремите. Той дойде да ги освободи от греха. И Словото Божие каза, и ще познаете истината, и истината ще направи свободни. Тук говори, че хората трябва да бъдат свободни от греха си, именно познавайки нашия Господ Исус Христос. И сега, Словото Божие каза, когато се изпълни времето, или има два аспекта. Първо, Божието време. Бог от начало знае края. Целият свят е пред Бога днес сега. Той е вечен. И Бог знаеше кога е времето, в което да изпрати Христос на тази земя. И сега вижте, Исаия, още четем сега, няколко стиха още в Исаия, 7 глава, Исаия 7 глава, 14 каза така. Тук пише буквално пророчество за Исус Христос. Исаия 7:14. Затова сам Господ ще даде знамение. Ето, девица ще зачне и ще роди син и ще го нарекат Емануил, който Бог с нас. Още стих ще дам. Исаия 9:6 казва така. Защото не се роди дете, син не се даде. И управлението ще бъде на раменете му. Името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Виждаме, това са пророчества, които се изпълняват именно в името на нашия Господ Христос. И сега, интересно, нещо, което е друго, светът да е готов. Едва ли някой от нас осъзнава какво трябва да бъде точно, която трябва да бъде готовността на този свят. Но, Словото може да ни каже наистина, че Бог на определеното време изпрати Христос. И сега, когато се изпълни времето, това беше кога дойде Христос. Как дойде? Вижте, Бог изпрати сина си. В Йоанна едно казваме, че Словото стана плът и пребиваваше между нас. В Йоанна 10:30 Исус, когато иска да уведе с камъни, защото правеше себе си рамен на Бога, тогава той каза, аз и Отец едно сме. И той им каза, ако не вярвате това, което той говоря, вярвайте пред делата, които върша. Сега другото ясно им говореше. И тук вижте, в Филипяни 2 глава дава едно обяснение за това как дойде на тази земя. И тук много ясно каза така, който като беше в Божия образ, пак не че ти трябва да държи твърдо равенство с Бога, но се отказва от всичко, като си на себе си образ с слуга и стана подобен на човеците. Ето представя си, Божия син остави небето и дойде на тази земя и стана подобен на нас. И коя беше целта? Целта беше, това е златният стих, Йоанна 3:16. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да ни погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Целта е именно Исус дойде, проповядва, получава, изцелява, извърши много чудеса и знамения, но главната цел беше спасението на човешка душа. И той отива обряза нашите грехове. Словото Божие казва, че Исус умря за нашите прегрешения и възкръсна за нашето оправдание. Сега нещо, което вижте, което се случва в последните времена. Винаги около Рождество Христово, около Възкресение Христово, винаги има еуфория. Нали? Всички празнуват, всички стават християни, ако малко е така в кавички. Всички се знаят ритуалите, традициите. Обаче, една седмица празника, тези, които бяха днес, дето са били там в църква, вече ги няма. Що? Чакаме другия празник. Вижте, Бог иска да има свои деца, синове и дъщери, които да бъдат с Него. Не да бъдат хора, които да идват от празник на празник. За жалост, това е в момента в световен мащаб. Виждаме покрай празници, църкви пълни, след празници хората ги няма. И това е нещо, което трябва да се борим. Сега вижте, как стана точно рождението, вижте. В Матея, 1 глава, 18 казва така. А рождението на Исус Христа беше така. След като без година Мария, майка Мария, за Йосифа, преди да бяха съединени, тя се намери не празна от Святия Дух. Знаете, много пъти хора и християни се спъват това. Как може една девица зачени без мъж, без да е мъжко участие, ако мога така. По-човешки, ако не се знаем, това е невъзможно. Не знаем как става дете. Но въпросът е тук. Това е Божия син. И тук е описано в Лука 1 глава как стана точно, как зачена Мария и откъде дори това зачатие. А в 6 месец ангел Гавриил бе изпратен от Бога в галилейски град, наречен Назарет. При една девица, виждаме девица, сгодена на мъж на име Йосиф. От Давидовия град името му на девицата бе Мария. Запомнете тази година сгодена. Тази много важна дума, ще ви кажа защо. Когато в първи век, когато мъж и жена са били сгодени,
те са нямали право да имат интимно взаимоотношения. Те просто са чакали момента, в който ще направят брака и си вече се ще консумират. Брака са му колонка така. А сгодяването това значи, че те са наречени за друг. И това е нещо много важно. И сега, нека да приемем какво се случва сега в тази история татка. И Словото Божие каза, че тази девица беше наистина избрана от момента от Бога. И каза така, когато дойде ангелът, при нея рече, здравей благодатна, Господ с тебе. Може да си представи себе ще една жена и два ангел. Не знам какво представя ангел, но знам, че в него момент би се оплашвал. Нормално е. Виждаш нещо, което нямаш така точно размен какво е то. И какво стана сега? А тя много се смути. Нормално е. Смути от думите му в недоумение. Беше като такъв ще бъде този поздрав. Сега вижда нещо, което не може да го прилича нищо. Ангел. Второ чуе думи, които се чули откъде идват. И каза така. И ангелът ти рече, не бой се, Марио. Виждате ми, че какво са? Нормално Мария смущава се бои. Но ангелът каза, не бой се, Марио. И каза, защото си придобила Божието благоволение. И ето ще зачнеш в отробата си, ще роди син, който ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще нарече син на Всевишния. И Господ Бог ще му бъде престол на баща му Давида. Ще струва на някоя дом до века и царството му не ще има край. А Марта рече на ангела, как ще бъде това, тъй като мъж не познавам? Нормално е. Тя е девица, тя знае нормално как може да се получи едно живот. И тя знае, че има мъж, с когото са сгодени и тя чака момента, в който наистина ще се вземат и други. И може да си представите, какво си мислиш сега? Чакай сега. Йосиф ще бъде моя мъж, аз ще бъда зачена от Бога. Как ще станете с работа? Вижте какво стана сега, Словото му казва сега. Бог, когато върши нещо, го върши съвършено. Защото може да представим, че идва, тя зачива, Йосиф замаха и тя остава сама. Не стана така, вижте какво стана сега. И ангелът в отговор рече, Святия Дух ще дойде върху те и силата на Всевишния ще те осени. Зато и святото това, което ще роди от тебе, се нарече Божий син. Коя огромна привилегия идва върху тази жена. Бог я отделя, каза, ти ще бъдеш. В тебе ще дам моя Божий син. Значи вижте сега, това е нещо каза по-човешки, ако може да съждаваме, как може Бог да дойде в твоя отроба, как може да стои там 9 месеца, как се лика да бъде. Това са много въпроси, които не търсим отговорите. Приемаме със вяра това, което е писано, че това е истината. И какво става сега? И тук те са чули се още. И тогава Святия каза така, ангела, защото за Бога няма невъзможно нещо. Няма невъзможно нещо. Ти се мисля как по-човешки би се слушал това и на това. Не съждавай. Просто приеми думите на Бога. И какво прави Мария? Мария може да каже, моля се, Господи, аз те обичам, уважавам те, почитам, обаче имам си мъж, който ме чака, не искам да се вземам семейство и може да каже много аргументи. Другият аргумент беше, може да каже, Господи, нека бъде твоята воля. И така направи сега. И Мария рече, ето Господната слугиня, нека да ми бъде според както си казал. И ангелът се отиде от нея. Сега дома, ангел свърши работа. Дойде и извести на Мария и наистина Мария каза, нека ти бъде според твоята воля. Сега, обаче появи се един проблем сега. Тя зачена от Святия Дух. Обаче Йосиф какво ще прави сега? Вижте, Йосиф. Годиника й. А мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не иска да изложи, намисли да напусне тайно. Сега е въпроса, защо да напусне, не обича. Сега можете да представете си една картина. Мария и Йосиф, те са с години, обичат се, чакат момента, в който наистина да бъдат семейство. И в един миг Йосиф вижда нещо, коремчето на Мария се надрува. Няма кой да я пита. Нормално е да си помисли, значи тук има трети човек. Значи има някаква външна намеса. И тъй като казва обича, намисли да я пусне тайно. Ще кажа защо? Защото според Словото, ако вземеш жена и намразиш, връщаш на тях родители и накрая после обидят с камъня на края града. Това общо в Второзаконие 23 няма да са дълги стихове. Но там общо откровено. Ако човек вземе жена си и я намрази и намери нещо някое недостойно, завръщате при родителите и оттам вземате на края на града и обидят с камъня да изчезне между столата и Израел. И след това той вече може би сънува, ще си представяше как сега иначе тя ще бъде омерзена, ще бъде там закарана в града и ще обида с камъня. Той може би, че сън не може да спи. Представя се тази история. И той, вместо
вече да мисли какво да прави, той реши да избяга. Сега дома, като избягам, може би да ме нахилчат, ама тя да бъде жива и здрава. Нормално е, като човек смисли така. Обаче, когато Бог върши нещо, той го върши съвършено. Бог беше ме всичко. И каза така. И докато, когато мислиш така, ето ангел от Господа му се яви на сън. Ето ви представете се, Йосиф спи сега и ми писи. Какво ще прави? Как ще прожи нашия живот? Това е ангел и му казва, виж какво му казва сега. Йосиф е син Давидов. Той му напомня потеклото. Ти си от Давидов потомство. И каза така. Жена ти Мария. Не бой се да вземеш жена ти Мария, защото зачата от нея от Святия Дух. Каза, не бой се да вземеш. Сега да той не се притеснявай. Тя в момента е зачената от Бога, от Святия Дух. И тя ще роди син, който ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси людите си от греховете си. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва, ето, девицата ще зачне, ще роди син, това е Писание, което ще е пред малко. И ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. Това беше приобретение на Йосиф към съня. Какво направи той? Вижте, Йосиф, като станал в сън, стори, както му каза, заповяда ангела от Господа, да взе жена си. Виждаме, че проблемът беше потолен. Жена беше бременна от Святия Дух, но той взема за своя съпруга. Сега, какво ще бъде за хората, това не го вълнува. Той гледаше това, което Бог казва и знаеше всичко е според Божията воля. И сега, идва на въпрос вече, какво става силата да кажа. Точно за рождението на нашия Господ Христос, рождението. Къде и как стана сега? В Михея 5 глава, втори си казва така. А ти, Витлеем Ефрат, ако и да си малък между светилните градове, от тебе ще излезе за мене един, който ще бъде влаятел на Израел, чието произход е от началото, от вечността. Това са много силни думи. Тук се казва, този, който ще дойде, негова произход от небето, от вечността. И това е нещо много трябва да се осъзнава от хората днес. Това не е просто някой човек роден така във времето. Защото, знаете, понякога съм имал такива спомени, когато съм гости с хора, които са невярващи и казват, пари. Във всеки век е имал по някой силен човек, който се редува времето, някой, ако мога така, по-интересна личност, и се е боготворяли, и се го така героизирали, ако мога така. И сега дома едва не е се бил под нещо подобно. Не. Исус е си Божия син. И Словото Божие каза, аз и Отец едно сме. Помните, когато Филип каза, Господи, покажи Отца, стигане. Исус му каза, Филипе, толкова време с вас, как ни познаш, аз съм в Отца и Отца е в мене. Така че Исус дойде да изяви Отца. И сега, нека да бъдем малко върху самото рождение, ако бъдем няколко думи. Къде се изпълни това пророчество? Лука 2 глава, четем сега. Значи, представете си, Мария вече приема 9 месец и издай указ от Кесаря Августа да запише цялата вселена. И сега дума, всеки е там, където е роден, трябва да бъде там, да ти запише. И сега какво стана? Йосиф и Мария тя отиват от Галилея до Давидовия град, Витлеем. Вижте, пророчеството беше там за Витлеем. От Давидовия град Назарет до Витлеем бяха 130 км или Варна Бургас до Лугаре. Представете си, магаренцето, каручката, там Мария бременна и Йосиф заминават. 3 дни, може 3 дни са пътували, може би. Но всичко стана на Божието време. Точно когато трябваше да роди, те бяха вече там. И нека нещо, което е наложено. Вижте, Словото Божие казва така. И всички отиваха да запишат всеки своя град. И те отили Йосиф от Галилея, от град Назарет, в Идея, Давидовия град, който се нарича Витлеем. Виждаме как Бог прави така, че от Назарет да отидат точно в Витлеем, защото там беше пророчество. Вижте пророчество как се изпълнява сега. Понеже беше от дома и рода Давидов, за да запише Мария, която беше сгодена за него и беше не празна. Да, такова, наистина, беше сгодена и беше не празна. И какво става сега? И когато бяха там, навършиха се да я роди. Виждаме, отиваха там и дойде време да роди. И сега обаче какво става сега? Интересно, няма къде. Сега днес има час или много, има много места, като човек може да роди. Обаче тогава няма къде. И се какво става сега? Имаше една гостилница, обаче там нямаше място. И Словото Божие каза така. И когато бяха там, навършиха да роди. И роди първородният син и полови в яста, защото нямаше място от тях в гостилницата. Тук има едно духовно измерение. Нямаше място в гостилницата. И аз да кажа, и днес в много човечествата няма място на Христос. Защо? Защото се изпълни с много неща от този свят. С тях няма място. Парите, колата, къщата,
вилата, богатството, охолство, много вътре мечти и желания. Обаче няма място за Христос. И Христос наистина беше в една ясна. И днеска много хора остават Христос намънка от своя живот. И казват, сега не ми е до тебе. И не като старе, като вече държи края, тогава ще приема. Едва не, Господ ги чака. Виждате така, че Бог поругаем не бива. И невидимица пътища Божии. Евреи казват така 15. Ако днес чуете гласа му, не закорявайте сърцата си. Така че е важно сега да има правилно разбиране от тези неща. И сега ще остава сега. Сега идва въпроса, защо дойде Христос? Нямаше ли друг начин човечето да бъде спасено? Това е интересен въпрос. Защото някой ще каже, добре, имаха закона, имаха пророците, защото трябва да е Христос. Словото Божие казва, че закона нито една човешка твар, никой човек не може да спаси. Законът дойде само да изяви греха. Или законът беше като детелител да даде Христа. Никой човек не може да пази закона и да каже, аз съм за небето готов. Няма такова нещо. Самият закон те изобличава и ти показва колко си не съвършен и колко не си недостоен, ако мога е така. Но когато дойде Христос вече, той каза, да, знам, че си това, което си, но аз ще умра за твоите грехове. Взема твоя товар, твоя грях върху себе си и ги разпъва там на кръста. И всеки един човек, който дойде при него и каже, Боже, идам при тебе, прости ми греха. Товара от човека, греха отива на кръста. И човека става праведен и свят поради Христос, не поради себе си. Но това, което е важно, Словото Божие каза, той, който ще спаси людите си от греховете им. Няма друг начин за спасение, освен чрез вяра в Божия Син. Исус го направи. Той завърши докато беше дошъл. В Йоанна 19 казва, свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. Въпросът е, ние като негови последователи, имаме на тази земя дързост към този свят. Словото Божие каза, бъдете сол и светлина в този свят. И чрез нас това благовестие трябва да достигне до хората. Много пъти затваряме в себе си, казваме, дали съм спасен аз, дали семейството е спасено. Какво да правиш това? Кой пъка, че хората погиват? Не, това не е отношение. Семейство Христос дойде при рибарите. Отиде при най-бедните, при хората, които бяха грешници по него време. И много пъти го коряваха. Наричаха Христос приятел на белици и грешници. Да, така. Но той какво каза? Аз не дойда за правилните, дойда за грешниците. Така че той ясно каза, аз дойдох за тези, които имат нужда от мене. Тези, които ме търсят. И днес ще ви кажа, че и днес има много хора, които търсят Господа. Но като че липса поставянето някой да го занесе. Има хора, които търсят алтернатива. Няма кой да ми предложи. Вижте, в Деяния 4 глава 12 стих, когато Петър и Йоанна бяха там пред храма, имаше един куч човек, който чакаше пари. Той е просто човек. И тогава Петър и Йоанн казаха, злато и сребро ни нямаме. На кой те натати давам? В името на стани ходи, в името на Исуса. Човека сега да просто ходи, що? И какво става после? Началото всички се радваха, но малко по-късно им караха зандана и ги биха. И казаха, че име да го прави тези неща. И тогава Петър каза, и няма друго име дадено между човеците, чрез което тя спасим. Няма друго име. Това е единственото име. Христос. Религии много, учени много, прокланици много, но пътят към името е само един. Знаете ли, много път съм чувал, важно е да хората да вярват в Бог. Сега няма човек кой в кой вярва. Защото едва ли не, човекът е вярваше добър човек. Може би така да е, вижте сега. Искам да кажа, че добротата не спасява. Спасява Христос. Може би всяка религия има своята концепция за да бъдем добри, да правим добри дела. Но тук говорим, че говорим за спасение. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца чрез мене. Така че виждаме, че само чрез Христос има спасение. В Исаия 45:22 казва така, към мене погледнете и спасение бъдете всички земни краища. Нямаше да си в Япония, Австралия, Африка, Америка и където си. Спасителя е само един. Кръста. Там Исус не умря всичко хора. Без значение в кой момент човешката история живееш. Човек трябва да смели да каже, Господи, ако Теб те има, искам да бъда с Тебе. И когато наистина ти потърси Бога, той не приема да Бог ще да в този живот и ще даде откровение. Сега, в Словото Божие каза, Йоанна 3:17, точно защо дойде Христос, вижте, Словото прямо казахме, за да покине никой вера, но да има вечен живот. И той каза, още другия си каза така, понеже Бог не е пратил силна да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Много път съм казал, Господи, ако можеш по някакъв начин да спаси човечество, нямаше да дадеш тези болки, тези
унижение, там бихата, даха да отсетне свобода и всичко това да претърпиш. Но ти каза, отче, просим, те не знаят, че те вършат. И сега, аз тъсно ви казах една притча, пак ще ви кажа. Притчата на една малка мравчица. Представете си, един човек може да се създава, прави една малка мравчица и я поставя така на масата. Храни я, грижи за нея, напъства я, но вижда, че тази малка мравчица, както е на пътя, единствено време ще бъде там накрая маса и ще падне и ще уби. Какво прави сега? Говори, мравката не разбира. Те чуе някакво почение, нищо не разбира. Стага ръката отпреди, тя завика ръката и продължава пак по същия път. И вика, стават не, тя не се променя. Тя продължава. И тогава Творецът става като мравката и каза, елай ма седва и ще живееш. И това бе Христос. Божия син дойде на тази земя, стана подобен на човеците и каза, елай ме седвай. Виждаме наистина колко е велико това. В Рим 10 казва, защото всеки, който призове името го ще спаси. Всеки. И Словото Божие така, ако някой се дойде след мен, нека вземе кръста си и да ме седа всеки един. Значи виждаме, има алтернатива. Алтернативата е Христос. Сега, Амос 5 казва така, потърсете Господа и ще живеете. Това е много силен стих. Да потърсим Господа и ще живеем. Ама някой ще е как да го потърся. Едва не, къде да го видя? Вижте в Словото Божие, не говори ясно. Еремия 29:13. И ще ме потърсите и ще ме намерите тогава, когато те потърсите с цялото сърце. Въпросът е, когато Бог иде при човека и му говори, и търси човека, дали човека има сърце, се обърне да каже, Боже, аз вярвам, че в тема, искам да бъда наистина с тебе. Искам да бъда в вечността. Този Исус самият човек от тихо да зависи. И важно е сега, когато дойде Бог и похлопа твое сърце, да кажеш, да, Господи, аз вярвам в тебе. Вижте, Исаия казва така. Исаия 55:7. Търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Значи има моменти в човешкия живот, когато Бог е много близко всеки човек. Ако Бог да е навсякъде, идва моменти, които е много близко всеки, интимно близко. Идва и хлопа сърцето. Въпросът е, какво ще направиш? Ще поканиш или ще оставиш да се замине? И после казва така, когато и нека не остави нечестия пътя си и не прави не помисли си, нека се обърне към Господа и той ще смие за него. И към нашия Бог той те прощава щедро. Бог е милостив, Бог е любов. Той ще прощава щедро, но когато човек да приема към Господи, прости ме. И си ми кажеш, понякога има хора, които се виждат, че толкова много грешни, толкова много недостойни, че не в църква, не е за мен, там са свети, аз съм грешник. Когато човек осъзнае, че е грешник, тя знае, че има не готов за спасение. Има хора, които са много праведни. Говоря с хора и казват така, аз не убивам, не дължа никъде, гледам семейство, имам си работа, гледам си, за кого се покаявам? И аз казвам, ти си грешник поради Адам и Ева, от Адам и Ева греха. Няма поради това, като вършиш. Хората мислят, че като правят добри неща, и това е достоен за небето. Не, достоен е този, който приема Христос, и то поради това, че той е добър. Слава да бъде на Господа. И сега, Божия син стана човек, за да могат човеците да станат Божи чеда, че вярват в него. Това е нещо уникално. Бог прие човешки образ, държим ние хората да речем Божи чеда. В една на 20 казва така, а на ние, които го приеха, Бог даде право да рекат Божи чеда. Пак идва от Бога. Ние го приеме, Бог идва в нашия живот. Новораждана, прави в нас ново създание. Дава ни нов живот в Христа Исуса. Новородени сме. Нов живот. И полека, стъпка по стъпка виждаме реалната промяна, която Бог прави вътре в нас и последствие и вън от нас. Нови отношения, нови приятели, вече не говорим такива мръсви, като се не говорим преди, не вършим това, което се правили преди. Има наистина променен живот. И това само да остане, преди той е в нас. И сега има един стих, който е Откровение 20. Там говори за църква. Искам да кажа, че може да вземем този стих и днес сега за нас. Там казва така, ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза, ще чуем се те с мене. И днес мога да кажа, че Бог продължава да хлопа. Защото Словото Божие казва, че Бог разсегли времената, да може повече хора да чуят. И Бог хлопа. Въпросът е, хлопайки, хората имат ли да го чуят? И когато го чуят, имат ли решение на волята да отворят да го поканят? И там е работа. И това е много важно, защото Божия призив днес е чрез благовестието.
В пример 16 отвори така: Благодействието Христово е Божия сила за спасение на тези, които вярват. Първо на едина и после на езичника. Така че наистина всеки от нас има тази възможност да извикам Господа, да потърси Господа и непременно ще намеря от Него. Бог не всеки развитива. Цялата вселена, цялата природа, защото говори, че има един, който го е направил. Има един, който го е създал. И ако ти наистина го търсиш, той непременно ще го намериш. Но въпросът е, казах, Бог търси сърца, които да го търсят самия Него. И това там е наистина разклонището. Но знаем, че наистина Бог е добър. Бог е следва времената и нека се молим и да бъдем сол и светлина сред нашите хора, сред нашия свят. Било семействени, било работят колеги, било комшиите ни, било там, наистина, където Бог не е поставил. Нека Бог да благослови и нека това послание да се стане и тайша. Амин. Амин.